Здравейте! Казвам се Русица Минева и съм начален учител в Пето основно училище град Стара Загора. Аз съм създателят на English Classroom Wiki и го създадох в помощ на моите ученици през 2010 година. Посредством това Wiki те могат да ползват интерактивната версия на своите реални учебници по английски език Hello English, както в училище, така и в домовете си. Учебниците са направени с помощта на сайта Glogster.edu, следствие съвместната дейност на учителят, аз и четвъртокласниците на випуск 2011. Съдържат задължителното учебно съдържание, подбрани от учителя допълнителни учебни ресурси в помощ на езиковото обучение. Целта е учениците да имат достъп до повече зрителни слухови модели, конкретно насочени към тяхната учебна дейност и да могат да ги ползват не само в училище, но и в домовете си. Уикито подпомага домашната работа, четенето, писането, креативното учене на езика. Ползва се не само от ученици на нашето училище, но и от ученици от цялата страна. С гордост искам да кажа, че то спечели EduBlocks наградите за най-добро Wiki за 2012 година. Беше номинирано и спечели. И тази година наново е номинирано от световните EduBlocks Awards, EduBlocks награди за най-добър образователен ресурс в областта най-добро Wiki. Ето защо искам да помоля всички, които го ползват и са доволни от възможностите, които предоставя, да гласуват отново за него. Всеки един глас е много важен и ще ни даде шансови да успеем и тази година в EduBlocks над преварата. Нека заедно покажем на света, че не сме бедни и има какво да му дадем и да прославим с добро името на България и родното образование в тези нелеки за него моменти. Ето защо аз набързо ще ви покажа как да гласувате. За целта вие можете да гласувате направо от Wikito. Подготвила съм допълнителни местенца, където можете да кликнете. Ако се намерите на тази страничка, вие трябва да кликнете ето тук и по този начин да потвърдите с един application и да повдигнете гласа. При гласуване, при активно гласуване, отметката става синя и броят на гласовете нараства. Гласувайте за нас. Ще бъдем много благодарни и ще дадем още повече от себе си. За един изключително добър образователен ресурс, какъвто е Glogster.edu и който ние ползваме от 3 години, за да си направим всички образователни ресурси. Ето, поставила съм отметка къде да гласувате за него, като кликнете по същия начин, както за нашото Wiki. Отметката трябва да стане синя. След потвърждението с апликейшна се върнете наново и натиснете така, че броят гласове да се повиши. Това е от мен. Много ви благодаря. Успех!